Хора, аз съм Шахмат, с мен е БГ и днес ще направим един чалендж с Бимбузелт. И да започваме. Какво правите, бе? Ето го, ето я в кутийката. Ето, лапин се гледай, модерни работи има, да? Ето ги вътре бомбончетата. И сега ще ги пипнем. И това всичко се гледа там, като се научи. Първия бомбон е... изпуснах кутийката. Първия бомбон е мерзливи чорапи или тути фрути. Сега, да. Ето го. Ето. Не е ли? Е този. Не е ли това? Не. Не е то. Розовия. Розовия. Розови си ми. И няма да ги плюем. Няма да ги плюем. Давай. Моя тути фрути. Да. Втория е пуканки или развалено яйце. Ето е жълтия. Ето, вземи. Ето. Моето е пуканки. Забравихме вода, няма нищо. Я ми дъхни. Много е гадно. Издъхчи ли го? Не го плюй. Няма да го плюиш. Издъхчи ли го? Следващия е прасковка или повърня. Не. За сега на мен два са ми хубави, на теб само един. Ето ги бомбоните. Прасковка! Много яко. На мен ми е прасковка. Много яко. Много яко моето. Да. Издържи ли го? Моето беше много яко. Следващото е кучешка храна или шоколадов пай. Шоколадов пудинг. Ето го. Ето го. Той е черен някакъв. Давай! Шоколадов пудинг. Як е? Оха! Дъха на шоколад. Я? Не, твоето май не е. Виж моето. Моето дъха на шоколад. Много е яко. Кучка храна. Много е яко. Моето е много яко. Гадно ли ти е, бе? Не, кучка храна ми се понравя. На мен ми е много яко. Аз за сега нямам едно гадно. Следващото ли? Да. Хора, другото е трива или лайм. Трива или Кое лайм. е по-светло? Да, трива или лайм. Ма е това. Не, е това. Е това. Е това. Това. Зеленото. Ето го, хора. Давай, чукай. Чукай. Трива. Ама не е толкова гадно, хубаво е. Да чужиш и остата. Поне моята. Моето е много яко. Тривата. Само мириш на трива. Не е чак толкова гадно. Следващото, хора, е паста за зъби или боровинка. То е това синьото.
Паста за зъби. Боровинка. Си имам паста за зъби. Няма да ме миеш така гадно. Виж, виж. Да, а виж моето. Късно. Много е яко. Моето. Аз имам само едно гадно. Следващото е... Следващото е някаква круша. Круша или... какво беше? Круша Или... Такова... беше? Фу! И това е, и това е, и това. Кажи ни. Ами, и това е първото. Първото е круша. Другото е от такова. Предна или нещо от скункс. В каквото и е. Ще го изям. Няма гадни работи. Круша! Добре. Моята е озряла круша. Крушата е много яка. Моята е озряла круша. Аз днеска изкарах голям късмет. Толкова ли е гадно, Дай да си дъхна. Айде, давай, next one. Не. Дъвчи по-бързо. Давай. Не. Изплю го. Толкова сгадна ли беше? О, ага. Добре, хора. Питай го пак ти, моля. Добре, пак ще го питам. Ето го. Сега да ми повърнеш ти. Моето пак е круша. Моето пак е круша. Ако искаш още един път да го питам. Не. Добре. Кое е следващото? Следващото е кокос или мокри кърпички. Или бебешки кърпички. Ето го. Едно бяло, чисто бяло. Ето го. Аре, бе, човек! Мокри капачи няма нищо. Кокос? Гати. На мен само хубави ми се падат. Кокос? Дай ти next one. Не. Аз ще взема едно тути фрути сега. Опа. Моето има вкусна дъвка. Да. Виж, моето има вкусна дъвка. Тути фрути. Не бе, човек, вкусна дъвка направо. С едно дъвче дъвка орбит. Аз взема паста за зъби. Аз не. Ако се падне другото. Кое? И аз паста за зъби. Аз ще вземам. Не знам какво да ям. Аз всички ти ги опитах, всички ти ми бяха хубави. Не, трива имаш. Само тривата. На мен всички ми харесват. Опитай пак това с скункса. Не, давай. Но... Това е Трябва да яйце. остане малко. Развалено яйце. Сега ще видим кое е развалено яйце. Повръщаш ли? Не. Да, развалено яйце. Аз ще да умра. Гадно ли? Да, е много гадно. Ама рано си го едеш, му не пука. Опитай го пак това скунксо е. Скукс, абе, човек трябва да остане едно поне.
Колко пъти да го опитвам? Ще опитам едно с мен. Така се прави, брат. Абе, него е направо цялото го ръфаш и лапаш. Дай едно на мен. Ето. Блубери! Ама не само и това, че трябва да запазим едно. Ари. Не е гадно, не е гадно. Това е бейби Не са лайт. гадни. Или... Да, това е бейби Кокос лайпс ли е? или... Кокос ли е? Това отвратително е. Това мокри кърпички ли са? Но те са вкусни. На спирт ли е? Някакво такова на спирт? Да. Обичам мокрите кърпички. Ай по едно тучи фручи и да приключваме. Айде. Това искам аз. И хора, Късмет. следното е някакво тучи фручи пак. Ама неговото е много четено. И почвам. Какво беше тут фрути и какво? Чорапи. Чорапи. Не е толкова лошо. Ама скункс е най-гадното на света. Приготнал го. И да, хора, това ще бъде всичко за този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, пуснете един коментар и се абонирайте за моя канал. И чао!